26-та. За пътя соса към язовир Борец, по-големия, като сектора, който съм резервирал е 9. Искаше ми се така някакъв сектор да резервирам, който има и малко по-дълбоки места, но нямаше как. 9 е сравнително по-плитък сектор, около 2,50 дълбочина. Останалите по-дълбоките бяха заети, затова се насочих към него. Времето в момента е малко валежно. Датата е 11 април. Но няма значение дали вали или не. Важното е да сме за риба. Здравейте, вече казвам от язовир Борец. Намирам се, както казах, на големия борец в случая. Трябваше да взема 9 сектор, но в последствие съвместно управата реших да взема 7 сектор. Като в момента това, което успях да свърша до тук е, часът е 12:15. Успях да разпъна въдиците, стойката, да приготвя останалите неща, грижата за рибата. Успях да си разпъна палатката. Сега вече това, което следва е да направя захранка, но преди това, понеже имам готови PVA бек турбички, на двете въди ще играя с тях. И третата вече ще подхранвам и с нея ще експериментирам, да видим къде какво ще тръгне. Като преди това, разбира, ще вкарам маркер, за да огледам. Мисля да ловя от среща. Близост до самото островче. Ето там. Ето така. Така, приятели. Сложих маркера. Да видя какво се случва. Така, ще презмен няколко пъти, като целта ми среща брега. В сектора, разбира се. Ще взема, ще изпробвам, ще измеря дистанции и така нататък. Ще хвърлям от тук. Това ще ориентира, за да може маркера и въдиците, които ще бъдат във водата, да бъдат на едно и също дистанция. Защото понякога се допускат грешки. Да речеме, когато карам нанасям въдиците, ще хвърлям от ето тук. Да речеме така, ще ги хвърлям. На същото време, ако сме взели дистанцията от някъде другаде, без значение дали от тук, където ще ми се намират самите колчета, ето ги, тук ще си правя дитките, дали тук, примерно ако тук ги взема и нещата драстично се променят, ако дойда и хвърлям от тук самите въдици. Така че там, откъдето взимам дистанцията, оттам ще нанасям и самите въдици. Добре.
изпълваме маркера. По-точно. Ето. Вече е изпънат. Както казах, ще мериме от тук. Просто да видим. Малко вятър излезна, ама няма нищо. Така се усеща, че е твърдо. Сега започвам измерването на дълбочината. Приблизително колко е. Там е около 2,70, където падна маркера. Ще сложа едно кливче, понеже така доста привлекателно място ми стори. Сега ще пълна по-наляво, по-надясно на тая дистанция. Да видим какво се случва. Да, определено ще ми трябва още малко метри напред. Примерно тук е тиня. Чистото е малко вляво. Намерих си местенце на втората въйца. Ето я. Това ще бъде на сладко. Това беше рибно. Както казах, след малко ще презентирам, поне да почна да вали. Ще трябва да вкарам и тази въдица, да оправя малко още багажа. И вече оттам насетне ще търся и за третата въдица, но сега нека се опитам да вкарам и тази. Определено тази влезна малко по-добре. Готова е. Сега остават тия двете в играта. Тая на 25 витки точно удари клипса. Така. Окей. Това е готово. Така. Правям си багажа, понеже на неща навънка. Две въйца във водата. Сега е достатъчно. Да не губа време, за да мога да си приготвя и покривалото, да си сложи, да може да имам някакво така навещи, да е по-удобно. Така, приятели, ето така вече изглежда бивака. Дръпнах си тенчичката. С друго просто става много готино навещи, където мога да си сложа столче, по-голямата масичка и така нататък. Доста по-удобно. Има къде се държа нещата на сухо. Няколко пъти припилка първата въйца, но тази може и на съпиленцата, които вършат е тук. Лястовички се предполагам. Малко така ромули спира. Времето е общо взето облачно. Ниско налягане. Сега, понеже, както каза, валя, ще презентирам това, което преди малко вкарах, а именно ето тази PVA векторовичка. Тук има рибна храна, рибно люто. От тези жълчките са
Само да фокусира. Тези жилчките са на бирфолт основа. Няма рибно тук. Всичко е смилени топченца, които са, както казах, сладки. С аромат на царевичка, на тигров хъстък. Тези двете пръчки вкарах. Сега ще направя малко захранка, около 2 кг. Сега, това са рибни топчета основно. После ще ги смеля някои, чак други ще ги напиша, които са по-твърдичките с посредством клещи, защото още когато не са пресни, са останали от известно време. В случай от мене са доста отдавна. Това нещо ще допринесе за атракцията на самата захранка, като леса мляко, нали? Ще създаде един облак. Ще го покажа как работи в случая. Сигнала, който ще се подава от това нещо, този прах е мляко. Сухо мляко. Каква е стратегията? Стратегията е следната. Понеже тераската им се пада според моите измервания, сега по-добре, понеже няма абсолютно никакъв вятър да се измери. Трябва пак ще вкара маркера, за да преценя съответно нали е окей там, където си мисля, че съм намерил тераската или не. Но въпреки всичко ще ловя най-вероятно подния в момента. Играеше риба в този район. Затова искам едната да я кача горе, а другата на малко под нея. Съответно на 90, да речем 7-8 метра, 96-7-8 е някъде тази тераска, която според мен е там. А вече след това някъде, речем около 95 или 4 метра там някъде вече се пада, вече под нея, по-дълбокото. Тук вдясно си намерих на една къса дистанция на там съм го записал 52 метра. 52 метра току-що пипна. Точно тази въдица, ама не знам. Нали пак не е някаква птичка. Точно за нея говорих. За късата дистанция. 52 метра и 2 метра дълбочина. Останалите, едната е на около 1,50-60 на плиткото, другата е на 2,70-80 долу. Към момента най-лява въдица плитка, средна дълбока, най-дясна къса. Там мисля да си игра с нея. Така, ето ги и пелетките. Както казах, рибни пелети. Залети са с ликвид. Сега ще добавя от тях различни размери. Няма голям. Истина. Ето това е. На хранката това се получи. Ето. Така, първа риба. Нещо много странно се получи. Одеве, когато вадех, т.е. припилкваше едната, мислих, че са били пилетата, които фърчат тук наоколо. То също се каза, че е имало риба на въдица, реших просто да я прехвърля. В следващия момент се оказа, че тук има риба, което някак си странно била е просто там. Рибата доста тежко върви.
Малко се прецаках, че не си взех къси бутушки. Окей, сега вече мога да я валя спокойно. Това гъщеризон на Fox ми е нов. Що го споменавам, защото някакси заради гумата прекалено трудно се облича. Много интересно, наистина. Рибата е тежка, наистина доста тежко вари. Доста тежко. Не искам да я напъвам прекалено много. Усеща да е тежка риба. И там отива откачи се. Да. Явно някакъв ръб тук трябва да напълна вътре. Доста хубава риба. За жалост, това го в играта втора риба. Това е лафтърче. Това е лафтър на... Мисля, че беше тигров лъстък. И нищо. Прехвърнам въйцата. Това беше на... Мисля, че на по-плиткото, да. Там някъде трябва да е на около 25 витки. Реално на 100 метра, но като дара клипса. Реално на около 96 влиза. Така, прехвърлям и чакам следващата. Нищо не е станало, всичко е наред. Продължавам, няма как и това го нафирата. Сега рибата да я покажа. Да я видя и аз, ще опаня първата рибче. Хайде рибче, първата за зона. Ето и нея. Ще я притегля после, само първо да я покажа, подскача. Жизнена. Ау, рибче, малка рибка, не кой знае колко голямо, но все пак си е рибка. Ето я. Моята първа рибка. За сезон 2026 вече официално е открита. Супер. Ето. Дали се вижда. Рибката с теглилката 6480 кг. В момента махаме теглилката, понеже е много мокра. Килограми 300 е абсолютно мокра. Така че около да речем 5 и малко. Кой знае какво ще ранчето, но пак казвам, първото за сезона. Презареждам и започна да храна. Спода ми е приготвен вече. Взимам си дистанцията и ще храна. След това ще кажа колко храна, но най-вероятно около 97-8 метра най-вероятно ще храна. В малко по-дълбокото ще започна, защото рибата явно е там. Ще се опитам да вкарам лъйсата, тази, която извадих рибата. Да вкарам там, където беше даже малко по-напред, в случая 24 витки от върха на пръшката. Точно на 4 метра ми са колшата и на един спот разстояние. Сега ще покажа на какво взе рибата. Така, рибата взе на този монтаж. Това е сладко топче, т.е. лафтърче, тигров лъстък. Куката е хайбуса. Вижте, че това беше шестицата. К1, 6 номер. Монтаж е класически хеликоптер монтаж. С ПВА, сладко ПВА. От сладките. Както казах, тук има
пелетки, дребни, втори, четвърти, 2-4 мм и тиров лъстък, мисля, че беше тиров лъстък, смелени бях мерил. Това е удара, трети, фактически това е втори удар на този монтаж, на така стръв. Така, карвам и вече почвам да храна, защото стана време аз да се храна, камо ли рибата, така че време общо взето. Аз там, къде съм си взел станциите. Така. Дай клипсата. Виж как още малко какво се желае, но няма нищо. Измина общо взето около, сега е 18:20, значи някъде около 5 часа, в които мърисите ми са в водата, около един и нещо някъде там, влезна и последната. Каква е равносметката? Имам 3 удара, като двата ми се откачиха, едната риба изкарах. Интересното беше, че първата, реално втората риба, която ми изпуснах, е доста беше тежка, доста голяма. Хубава риба, определено беше хубава риба. Както винаги, нали, изтърваната най-голяма, но в случая наистина си беше тежка риба. Интересно при нея беше, че марицата първа лява припилкваше няколко пъти, но в същото време се въртяха едни птички, едни лястовички покрай въкното и си мислих, че всичко е оттам. След това спря и около, може би час и нещо реших да я презаметна, може и повече. Когато тръгна да изваждам, тогава усетих една наистина голяма тежест, все едно съм пуснал котва там. Много хубава риба, много хубаво тръгнал, просто някъде тук на около 30-40 метра, може би някъде ми се откачи. Не знам, ръбче ли има, какво има, просто се откачи рибата. Все пак се опитвах и да включа и камери, да включвам микрофони и така нататък, и това също дава някакво отражение. Може би съм охлабил малко линията. Но както и да е. Баш точи, трети удар вече, реално беше извадена рибата около 5 малко килограма. Няма значение размера, важното е, че вече записах. Тук насетне какво следва. Мисля да презаметна наново, като до момента ловях на лафтърчета на двуклопонедни топчета около 15 мм. Ударът беше на тигров лъстък, лафтърче, чисто. 2 пъти имам на него, един път на оранжево с рибно, като цяло, с протеиново, по-попче с протеинче, такива лафтърчета. Халфнес. Сега какво ще направя? Мисля да сложа една идея малко по-голяма стръв, като в момента съм заложил на една 20 метрово, пак до компонентно топче. Но може би това е малко.
само едно, така че най-вероятно ще се опитам да вкарам снежен човек. Един снежен човек, там нещо такова ще сътворя. Най-вероятно на попъпче ще вкарам. И вече и се оставя една въйчка на някое халфнещче. И това е за сега. Опа! Е така мога го направим даже. Добре. Там една. И тук какво правим? Още една. Ай! Добро утро, приятели. Часът е 7 без 15 и само да видите така, шко е замръзнало. Не знам каква е била температурата с нощи. Определено е било студеничко сутринта. Предполагам всичко замръзнало. Мале. Няма нищо. Това поне работи ли? Добре. Така, нямат звук, защото съм ги изключил. И ето го, язовира рано сутрин. Има скоцина риба и тук в плитката част. Имам въйца малко по-дълбокото оттам. Отсреща, където съм разпънал, фърлял всъщност е там. И една доста така приятна мъгла се дига, което означава, когато има мъгла от водата, това означава, че водата е по-топла, отколкото въздуха в момента. Щом се дига толкова много мъгла. И така.
Още малко да мине време и ще прехвърля. Малко само да се постопли, че в момента едва ли ще мога да захранвам. Всичко е замръзнало. Ето. И направо ще измръзна и аз, така че ще изчакам си запия кафенцето и така. Още веднъж добро утро. Малко е хладничко, ама ще трябва да се поработи. Часът вече е 7:15 почти. Мисля да извада войсите, приготвил съм монтажи, ще ги покажа и да едната прехвърлих всъщност сутринта късата, преди малко т.е. с PVA бек турбичка, а станалите две, които са на дългото петно, вече там ще ги извада. Наново ще взема дистанцията, ще измеря и вкарвам с нова свежа стръв. След това почвам малко да позахрана. Рибата си играе, скача. Тук е, в района е най-вероятно. Сега дали е слезнала долу са храни или просто си играе, не знам, но със сигурност има риби, защото се вижда да играят, да скачат. И така, започвам работа. Тая си играем на 4 намотки така. 1, 2, 3. 4 до върха. И монтажа, така, с който ще трябва да вкарам малко по средата. Така. Да, рекли са перфектно. Тази е готова. Така, аз ще кара на 26 витки. Да ви повече. Така, едно. Това, което ще влезе сега. Ето го. Това вече влиза на 27 витки. Така, това е за сега, приятели. Това, което възнамерявам, както казах, е най-вероятно тази, която е на късто. Така косо, когато съм вкарал 52-55 метра и 6 игра там в този диапазон. Имам един удар вчера останалите риби и удари излезнах от среща от дългото петно, близо до островчето. Евентуално по обед ще дам шанс на къста и я вкарвам и нея там. Тя ще стане вече първа, след това втора и трета, вече там ще си игра с самите дистанции, но това направя ли го, съответно ще кажа кога се е случило и дано да има някакъв резултат. При да вкара маркера, реших малко да позахрана така по 2 спомба горе-долу на пръчка и оттам в района, не повече. И вече тогава ще вкара маркер да видя и ще си намеря някакво питънце. Така. Карах вече една промяна направи, вкарах дясната, която беше на късо, вкарах усеща на 2 метра. Точно пред.
Новата захранка почти готова. Ето я. Отново рибни аромати, като отново натроших наситно. Мерих топчета, чупих топчета, те, които бяха сериозно твърди, изобщо не съм ги пипал, защото няма как. Добавям и, ли се вижда, така трябва да се вижда, царевични пелети, понеже нямам семена, нямам царевица. Свършиха ми. И затова искам просто да има малко жълтичко. Това са бързо разтворими царевични пелети. Другото, което смятам да направя, е да кара маркера и да потърся някаква така по-дълбока точка, освен там, където съм намерил. На тези дистанции, още по-дълбоко, нещо повече от 2,80, горе до 2,70-80 ми е дълбоките, най-дълбокото, и вече оттам напред вкарам на малко по-плитко, на около 2, 1,80 до 2. Искам да я тук средата на язовира по-към мене, по-наблизко, понеже късата извадих, нямаш никакъв резултат на нея. Ще пробвам да видя дали ще намеря някъде по-тънка тиня или нещо така по-чистичко. Приятели, показвам рибата, ето я. Както казах, малко шаранче. Нищо особено. Но е рибка. В вашето случай имам рибка, ето. Хоп. Наперило се. Готина рибка. Малко готино шаранче. Супер. Така. Няма го мъча. Пръскам си го. Беше се забил доста прилично, централно. Ето готова е. Рибчето и си я пускаме бавно. Хоп. Ето, още веднъж. Рибчето. Опа. Ето да покажа монтажа, с който работя. Това ми беше удара. Пръшката е готова за вкарване, съответно нанасям. Да, този път ляже съм леко по-вдясно, нищо. Реших да вкара малко храна на място, където ми удари рибата, по-дълбокото. Да имаше вятър малко насреща, вкарах един-два спомба. Вкарам още 2-3. Няма клипс. За удара, където беше, ще чакам още малко пръчката, до 1 часа не ударили. Ще я прехвърлям. Добре. Топа стана работата. Така, приятели, стекоха първите 24 часа. Как съм на водоема, как съм карал по-скоро въистина, как съм на водоема. Равносметката е 4 риби общо и 2 изпуснати. Първите 2 реално ги изпуснах, като след това вече нямам изпусната риба. Вечерта мина спокойно, почти нямах. Не почти нямах никакви пипания, припилквания и така нататък. Имаше едно-две, най-вероятно някакви внутри
удариха от мотор нещо такова и като цяло риби няма. Последната риба, която извадих, беше около 11 часа, мисля, че беше. Или 10 нещо, между 10 и 11 часа. Днеска, нали, едно шаранче около 3-4 кг. Попромених. Намерих си една така по-дълбока точка, където удари рибата. Първи пръшките наше десно, че рибата ма взе, което беше супер, ама това е, че след това няма захраних малко и рибите като цяло ги няма. Днеска времето е много по-различно спрямо вчера. Вчера беше доста така междовно, валеше няколко пъти, спираше, валеше, спираше, валеше, спираше, редуваше се общо взето. Като днеска има слънце, но вечерта пък мина студена. Сутринта имаше силна голяма слана. Доста студено е било явно, за да може да замръзне всичкото. Така. Сега ще покажа какво прави захранката, когато попадне в водата. С тия неща, които добавих, което направих. Така. Идеално се вижда. Ето там. Ето. За тия облаци става въпрос, които се получават. Ето това е идеята на това, което правя. Понеже 10:40-11 часа няма риба, прехвърлях доста пъти, пробвах какво ли не, доста вече се изморих, направо не мога да откарам 100 метра в това нещо с стикче. И най-вероятно искам да видя какво се случва долу по дъното, има ли риби, няма ли, къде са тия риби, те ме ще дойдат. Но поне съм взел лодката, 4 часа, най-вероятно ще я вкарам за малко да видя какво се случва. И още една промяна направих. Направих микс, който е сладък. Изцяло сладки топчета, сладък аромат. Просто да променим, да им нещо, дали ще се промени от цялата история. Така, приятели, няма и ето, успях да хвана още една рибка, да излъжа, хубаво по-голям, това не е голям червен, ще го притегля, успях да го ловя на по-пъпчето, карах едно по-пъпче, ето го, Рони Рикче, ето го, Рони Рикче, на жълто по-пъпче и така, там среща първа въйца най-лява. Приятели, успях да излъжа още една риба преди малко. Ще как да снимам. Бях откачил камерата. Хубавото е, че сега виждам какво е яла именно от моята храна. Да. Чудесно. Това е може би най-голямата рибка в момента. Ето и ето шаранчето около 70 кг пред мен. Седем 45 вече от около 20 се занимавах след тази рибка, която току-що вече съм готов да я пускам. Не знам колко тежи, няма да я тегля. Около 7-8 кг, даже 8 няма, 6-7. Пускам рибчето, защото ето там има още 4 за снимане и 2 най-вероятно за тегляне, така че още веднъж добро утро от язовир Борец. Така, колеги, кафенцето е готово. Ето там има 4 рибки за показване.
Часът е 8:20 почти. Като цяло ще дам анонс за изминалата вечер. За това какво ми се случи. Имаше доста голяма разлика от първата. Ще е хладничко. Не, на мен ми е хладничко. Значи, за цялата вечер до сутринта, ако 7 и малко, имам общо 5 риби, като имаше един двоен рън около 1,5 до 2 в този диапазон някъде. Като до тогава вариците бях, още през деня ги бях карал, т.е. над вечер ги бях карал така от кастинг, от ръка. Нали, легнах, спах и към 1:30 някъде има събуди първата риба. Точно когато почти вече я бях сложил в слинга, тръгна и втората варица и така лека по лека, докато изкарам и двете, на около 3 пунат бях доста изборен, затова реших да нанасям с лодката. А имаше лек вятър, така иначе нямаше мога най-вероятно да достигна дистанцията, нито да вкарам точно където трябва. Затова посредством лодката нанесах двете ваици, като сутринта имах още 2 удара общо и преди малко направих още един удар, така че останаха рибите общо 5. 5 риби, като едната си я пуснах веднага, 4 имам в мрежи в карв слингове, така че чак ще ги покажа, после ще ги снимам и най-вероятно около 9 часа, след около 40 минути да си допия кафенцето и ще извада въдиците, да мога спокойно да почна да си събирам багажа, понеже трябва да тръгвам. И риболовът общо взето е това. Основно играх от ръка. Първия ден имаше дъжд, имаше и така още 5-6 удара имах общо. Налягането беше по-ниско, беше по-окей. На следващата сутрин беше доста студена, всичко беше замръзнало. Много сериозна слана беше паднала. Но и това го има. Наистина беше доста студена. През деня тогава в този вчера имах около 10:30-40 мисля, че имах една риба. И следващото дойде чак след обеда, в късен след обед. Като през нея беше цял ден, след това пък жега, слънце. Вечерта тръгна спокойно, но след 1:30 наистина нещата се раздвижиха, влезнаха риби тук на петното. В ръкава като цяло сега гледам и вятър е насрещан към мене точно духа посока петното. Времето в момента е облачно, няма го слънцето, има облаци, това означава, че пак налягането е, може би се уравновесил. И затова тръгна е така рибата. Дълбочините са около 3 метра, най-дълбоко където намерих. Отдясно от островчето, там лових на 3 метра. Там излезаха няколко риби, както и самото петно. Но това също пак е покрай петното, просто по 10 на 15 метра по-дясно. И така, това е. Показвам после рибите. Плана снимка с тях. Събирам си багажа и тръгвам, и моето приключение на язовир Големия Борец, това ще приключи. Така че до след малко. Приятели, дойде време да приключваме. Останаха да покажа рибите от вечерта. Пускам ги и започвам да събирам багаж. О, много готина риба.
Ето е това риба. Само още, че вече са събрали сили. Починаха си малко. Оп. Ето. Много красива. Жълта. Готина рибка.